аз съм Боби и днеска ще направя клипче на Clash Royale. Така, искам първо да ви кажа, че направих план. Ето го плана. Аз съм лидер, вътре сме 13 човека и ако искате влезте да го развиеме. Понеже остават колко беше 51 минути до клан честа, може да влезте след клан честа. Ето, аз съм лидер. Има два такива клана. Единият клан е с същото име и логото му е на черепче. Не влизате в него, а в този клан. То ще видите. Цъкнете в двата клана и като видите, че Боби е лидер, цъкнете в този клан. Така. Тук сме доста яки пичове. Сега имам 40 джема, събирам 100 джема и мисля, че не тази седмица, а другата ще направя турнамент. Добре, нямам батерия. Ще направя турнамент за 100 джема. Днеска ще направя още едно клипче как играя Conan Cards 2v2 Draft Challenge. И надявам се да ви харесва. И добре хора, това ще е за този клип. Ако ви е харесва, дайте лайк. Не забравяйте да се абонирате и ще се видим следващия път. Чао!